Днес правя една много лесна ефектна кадаифена торта с крем маскарпоне, сладкарска сметана, извара и свежи ягоди. Първо запичам кадаифа с масло, за да стане хрупкава. Приготвям лек крем от маскарпоне, сладкарска сметана и извара и пудра захар. Според зависи колко обичате сладко. След това събираме тортата, кадаиф, крем и ягоди. Оставам да стегне и получавам невероятна свеж десерт с хрупкава основа и нежен крем. Останете с мен до края. Продължаваме.